Добре. Сега ще посрещнем едни много важни хора за днескашния ден. Това са кумовете. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Отново да приветстваме кумовете, кума и кумата. Все още най-доброто предстои. Виждам, на вратата стои и чака един прекрасен човек. Усмихнат е, но някак самотен изглежда. Нека посрещнем младоженеца. Чакахме, но нашето очакване не е нищо в сравнение с неговото очакване. Смятам, че всички можем да се усетим кого ли очаква той. Ще помоля всички да се изправим на крака и да посрещнем булката с нейния баща. Чуем какво казва Божието Слово. И Господ Бог каза,
Не е добре за човека да бъде сам. Ще му създам подходящ помощник. И Господ Бог образува от земята всички полски зверове и всички въздушни птици. И ги приведе при човека, за да види как ще ги наименува и с какво име ще назове всяко животно, живо същество, това име му остана. Така човека даде имена на всеки вид добитък, на въздушните птици и на всички полски зверове. Но помощник, подходящ за човека, не се намери. Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън и той заспа. И взе едно от ребрата му и изпълни мястото му с плът. И Господ Бог направи жената от реброто, което взе от човека и я доведе при човека. А човекът каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа е взета. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. Амин. Може да заемете вашето място. Всички ние също можем да заемем нашите места. Как се чувствате, младоженците? Добре ли сте? Отпуснете се, спокойни бъдете или да сме спокойни. И така, още един стих, мили брати и сестри, искам да прочета от Божието Слово. Намира се във Второзаконие, 30 глава, 20 стих. И там се казва: избери да обичаш Господа, твоя Бог, да слушаш гласа му и да бъдеш привързан нему. Защото това е живота ти и дължината на дните ти, за да живееш на земята, за която Господ се е клел на бащите ти, на Авраам, Исак и Яков, че ще им е даде. Амин. Мили приятели, скъпи брати и сестри, мисля, че всички ще се съгласим, че любовта е прекрасна. Толкова силна, истинската любов. За нея няма прегради. Няма възраст, няма разстояние, нищо не може да спре истинската любов. Но коя е истинската любов? Нека кажа, че има разлика между това, което света определя като любов и това, което Бог и Словото му определят като любов. Примерно, света казва, хората казват: следвай сърцето си. Библията ни казва: следвай Бога и пази сърцето си. Хората казват: ожени се за човека, когато обичаш. Словото Божие ни казва: обичай човека, за когото се оженил. Мъже, любете жените си, казва Словото. Хората казват: ако намериш правилния човек, ще си щастлив. А Библията те учи на нещо по-добро. Ти да бъдеш правилния човек. И тогава наистина си щастлив. Хората казват още: когато стане трудно, няма какво да му мислиш. Развежда се. Библията казва друго. Когато стане трудно, още повече уповай на Господа и още по-силно стисни ръката на другия, заедно да преодолеете тая трудност. Хората казват: преследвай твоето щастие. Важното е ти да си щастлив. Словото Божие ни учи на друго. Да поставяш нуждите на другия над своите. Още хората казват: любовта е чувство. А Словото ни казва, че любовта е решение. Любовта е избор в нашия живот. И аз мисля, че няма по-красиво и по-истинско определение за любовта от това, което Словото дава в така известната глава 13 на 1 Коринтяни. Апостол Павел най-красивите думи казани за любовта. Най-истинското определение за любовта е там. Спомните ли си как завършва тази прекрасна 13 глава? Ще ви припомня. 1 Коринтияни 13:13. И тъй остават тия трите. Вяра, надежда и любов. А най-голямата от тях е любовта. Чудил съм се защо Господ определя и иска да знаем коя от трите е най-голяма, коя от трите е най-важна.
Нема вярата не е важна, чрез нея се спасяваме, спасителната вяра. Нема надеждата, която ни води през нашия житейски път до края, не е важна. Но Бог държи да направи иерархия там, да каже от всички важни неща, кое е по-важно. От всички важни неща, кое е най-отгоре. Няколко причини има за това. Една от причините е да знаем как мисли Бог, да знаем за Бог кое е най-важно, що е поставя любовта най-отгоре. Другата причина, за да ни даде някакво степенуване на някаква иерархия, да знаем, че любовта е по-голяма от другите, е тази. Когато дойде време да избираш, да знаеш кое е най-важното. Ако имаш всичко заедно, супер, няма какво да избираш. Но ако трябва да избереш или едното, или другото, трябва да знаеш кое е по-важно, за да избереш него. Затова Господ казва, над тях най-голямата е любовта. Добре е да знаем това. Знае, че за хората има две големи страсти, които хората преследват. Които най-много търсят в живота си, за които са жадни. Любов и щастие. Така ли е? Това пожелаваме да си щастлив. Любов ти пожелаваме, щастие ти пожелаваме. И много често ние така по принцип почваме да смятаме, че любовта и щастието е едно и също нещо. Че любовта и щастието винаги вървят заедно, ръка за ръка. Много често любовта и щастието вървят заедно. Но има и други моменти. Мили млади, скъпи младоженци, две неща искам да ви кажа тая сутрин. Първото нещо, което искам да ви кажа, любовта и щастието не винаги вървят заедно. Не винаги са едно и също нещо. Любовта е способна да те направи най-щастливия човек на земята. Но колко от нас знаем, че любовта е способна да те направи най-нещастния човек на земята? Същата любов може да те смачка. И не говоря тук за някаква несподелена любов. Не говоря за това. Колко често всички от нас обичаме децата си, цялата си любов, обаче една дума казана от тях на криво, как ни кара да се чувстваме? Толкова нещастни. По същия начин, при влюбените. Една дума или едно непремислено действие от другия те хвърля в едни такива мисли и някой път те кара да се чувстваш толкова нещастен. Не защото не се обичате, а именно защото се обичате, защото обичаш този човек. Така че любовта може да направи, както казах, щастлив. Може да направи много щастлив, но любовта може да направи много нещастен. Преди известно време чух един пастир да казва, целта на семейството не е да ти направи щастлив. И аз казах, как така? Нека да отделим малко време за това. Да отделим една скоба. Първо, що значи щастие? Хората толкова много казват, искам да съм щастлив. Купня за щастие, мечтая за щастие, искам да съм щастлив. И като го попиташ, какво е да си щастлив? Какво е щастие? Всеки иска е щастлив. Векове наред хората търсят щастие, а никой не знае. Всеки си дава някакво определение, свое, собствено, лично, от лична гледна точка. Какво е щастието? Искаш много си щастлив. И си мислиш, че ако имаш нещо, ще си щастлив. Както казах, хората искат да са щастливи и като опре до момента, какво означава да си щастлив? И затова, мисля си, защо е така? Защо всеки си има свое определение за щастие? Защо няма ясна дефиниция какво е щастие? Някой път едно те прави щастлив, друг път те прави щастлив. Защото, приятели, щастието е човешко определение. Любовта е дар от Бога, и аз казах. Любовта е нещо много конкретно, което е определено в Словото. Любовта, Словото казва, Бог е любов. Това е. Любовта ясно знаем какво е. От 13 глава на Коринтияни ясно знаем кое е определението за любовта. Докато щастие е човешко определение. И затова всеки си го нагласа и извърта както може. Дори аз имам свое собствено определение, що значи щастие. Знаете ли кое е моето определение за това какво е щастие? Щастие е нещото, което го нямаш в момента. Колко пъти сме чували хората, имам това, ама да имах и тогава ще да бъда щастлив. Младите казват, млад съм, силен съм, да имах и пари.
Да, ама някой ден ги имаш. И се виждаш, че това не е, щастието не е в тях. Всяка щастието е като някоя птиче кацнало на даден предмет и ти отиваш, хващаш този предмет, само че той литва и отива и каца на другия. Ти постоянно преследваш щастието и то се казва, че щастието е винаги това, което нямаш. Е, разбира се, преувеличавам, не съм прав. Има моменти, в които наистина се чувстваме щастливи. Затваряме очи от щастие. И само като ги отворим, то вече е излетяло. Като миг. Затова казвам, Библията не ни говори за щастие. Библията ни говори за нещо много по-силно, много по-красиво и по-възвишено. За блаженство. За това не говори Библията. Блаженството, нека кажа, то не е имане или нямане. Блаженството не е изобилие или липса. Блаженството не е изобилие на пари или липса на проблеми. Не е това. Блаженството е една твърда увереност, че си на правилното място, с правилния човек и вършиш правилното нещо. По друг начин казано, блаженството е да знаеш, че си в Божия път, в Божията воля, угоден на Него и правиш това, което Той иска. Това е блаженство. И блаженството не винаги носи щастие. Защото блаженството може да включва в себе си болка, страдания. Ние си спомняме апостол Павел и живота му. Той обичаше с цялото сърце Исус, но през колко неща мина, през колко страдания мина. И нека ви кажа, тези страдания не го направиха нещастен, нито щастлив. Те го направиха блажен. Защото във всичко това, което преминаваше той, знаеше едно ясно, че той е в Божията воля, той е в Божия план и той върши онова, което Господ иска от него. Това е блаженство. Затова казвам, Библията ни говори за блаженство. И отново, нека се върна на това, за което говоря. Първото нещо, което казах. Любовта и щастието не винаги вървят ръка за ръка. Второто нещо, което искам да кажа на нашите младоженци тази сутрин. Ако се наложи да избирате, дай Боже, никога да не се налага да избираме между щастие и любов. Но ако се наложи да избирате, изберете любовта. Ако щастието и любовта са заедно, нямаш дилема. Супер! Радвай се! Когато обаче не са едно и също нещо и трябва да избереш дали да си щастлив или да обичаш, ако трябва да избереш дали да обичаш, въпреки че не си щастлив в този момент, моят съвет, избери любовта. Пред щастието, избери любовта. Аз понякога съм деликатен, но не винаги. Когато имам някой близък приятел, така и ми се е случило, някой приятел дойде и ми каже, брат Янчо, или приятелю, чувствам се нещастен. И аз го потупвам по рамото и викам, ще ти мине, приятелю. Ще мине. Любовта, казва словото, е по-голяма. Хората толкова са издигнали в култ щастието, че много често предпочитат щастието си пред любовта. И са готови да загърбят любовта заради щастието. Колко често сме чували, не съм щастлив в това семейство, затова го напускам. Не съм щастлив в този човек, затова го напускам. И избират щастието, химерното щастие. И те не знаят какво е щастие, но тръгват да го търсят. Надявайки се, че може би другия, в другия ще е. В следващата връзка. Приятели, моя апел, моя съвет към вас е, изберете любовта пред щастието. Ако са двете заедно и вървят чудесно, радвайте се. Но когато трябва да избирате, изберете любовта. Тя е по-голямата. Словото казва във Второзаконие, което прочетохме, избери да обичаш Бога, избери да си покорен на Него, да следваш Неговите заповеди. И си казвам, вижте каква сила Господ е дал в човешкото решение. Имаш право да избереш да обичаш Господа. И по същата логика, щом имаш право да избереш да обичаш Господа, ти имаш право да избереш да обичаш. Любовта е избор, не е просто чувства. Тя включва чувства, пълна е с много емоции, но любовта е избор. Любовта е решение, което двама души трябва да вземат един към друг. Затова словото ни казва, че по-голяма е любовта. Защото ако ти се наложи да избираш между любовта ти към Бога и любовта към нещо друго, каквото и да е в този свят, избери да обичаш Бога. Любовта е по-голяма.
Ако ти се наложи да избираш между любовта ти, семейството към другия и нещо друго, каквото и да е това друго, избери любовта, да обичаш другия. Това е избор, това е решение. Избери да обичаш пред това да нараниш. Много е лесно, ако чуеш лоша дума, да я отвърнеш. Да върнеш същото. Само, че това също е избор. Избери да обичаш пред това да кажеш лоша дума. Избери да обичаш пред това да се скараш. Избери едно трудно нещо. Избери да обичаш пред това да си прав. Ние обичаме да сме прави. И когато спорим, точно това не е целта. Да докажа, че аз съм правия. Избери да обичаш повече от това да си прав. Сигурно знаете тая история за едно семейство, което постоянно се карало. Постоянно конфликти между тях. Имали съседи, едно вярващо семейство, те пък никога не се карали и мъжът казал, това е подозрително, не може да е така. Те сигурно се карат, ама тихо. Аз ще отида да ги шпионирам. Ще отида да проверя как така, какво правят тези хора, че не се карат, не се чуват скандали от тях. Учител се скрил пред прозореца една сутрин, приготвят се за работа, жената с чаша кафе на масата, мъже как се завъртял, като разлял чашата кафе, оплескал всичко и те, двамата и масата и всичко, и съседа потрива ръце под прозореца и казва, а сега ще ти ги видя, да видим какъв хубав скандал си спретнат. Вместо това обаче съпругата казала, извинявай, мила, разлях ти кафето. Прости ми, виновен съм, извинявай, моя е грешката. Съпругата му казала, не, извинявай ти, аз се сложих твърде близко до тебе чашата. Извинявай, аз съм виновна, прости ми. Съседа шпионен, прибрал се до тях, до жена си викал, жена, сега разбрах всичко. Е, какво разбра? Ми каза, ние се караме, защото всеки от нас е прав и никой не е виновен, а пък те не се карат, защото всички са виновни от тях. Всички са виновни и затова не се карат. Пред това да си прав, избери да обичаш. Защото каква полза, че си прав? Ама брат Янчо, ами истината, ами това, че аз наистина съм прав. Колко прав си, ако нараниш другия? Колко прав си? Ако му предизвикаш сълзи в него, болка в неговото сърце и го смачкаш. Колко прав си тогава? Избери да обичаш пред това да си прав. Избери да обичаш пред това да отвърнеш с лоша дума. Избери да обичаш пред това да си щастлив по човешки начин. Като онзи съпруг, който скарал се с жена си, ударил по масата и казал, точка, аз съм прав, точка, слагай да идем. Жена му казала, щом си прав, няма да идиш. Сърдити двамата, прибрал се един в едната стая, другия в другата стая. Стоял той 2 часа, корема му. Па учишъл при жената и казал, бе жена, слага да идем, пък още да съм прав. Приятели, има по-важни неща. Колко често, сега не говоря дори на младоженците, говоря на всички семейства. Колко често ние се атакуваме и нараняваме заради дребни, незначителни неща. А словото ни казва, по-голяма от тях е любовта. През всички тия дребнави неща, избери да обичаш. Това е моя апел. Това е моето послание към вас. Изберете, направете вашия съзнателен избор да обичате над всичко друго. Не направи ли това и самия наш Господ Исус Христос, мили приятели? Той избра пътя на любовта. Той избра тая любов, въпреки че знаете колко болка му донесе това да обича. Ако Христос трябваше да търси своето лично щастие, дали щеше да остави славата си? Дали щеше да дойде на земята и да страда? Сигурно никога. Само, че Христос избра любовта. Слезе, пострада за нас и приготви за нас вечно блаженство. Не онова човешко щастие, което казах, че цял живот го гоним и се го нямаме и се е нещо, в нещо, което го нямаш. А Христос приготви за нас вечното блаженство. И по същия начин не трябва ли ние да приличаме на Христос, избирайки любовта, дори понякога това да ни носи негативи. Затова, за да приключа,
защото зная, че на скъпите младоженци в този момент не им е до мен. Аз по-скоро говоря на вас, ако не знаете. Сега ви го казвам. Те чака да свърша. Шегувам се. Пак може и да е така. Затова ще свърша, за да ги зарадвам, да ги направиш с ниви. Младоженци, изберете любовта. Изберете да обичате Бога на първо място. Изберете да обичате един друг над всичко друго. Бог да ви благослови. Нека Бог да благослови и всички нас. А сега, да караме по същество. Трябва ми микрофон. По-скоро на младоженеца ще ми трябва. Аз имам микрофон, но на младоженеца ще му трябва. Благодаря. Ще помоля вас двамата да се изправите пред нас, защото достатъчно си починахте, взехте си въздух, сега имате нещо важно да ни кажете, а по-скоро един на друг. Да направите своите брачни обещания един на друг. И аз ще помоля първо младоженеца да стори това. Заповядай. Аз ще чета напред. Ако ти си съгласен с това, което чета Косио, повтаряй след мен. Аз Костадин. Вземам теб весела. За своя законна съпруга. И като се отделям от всяка друга. Обричам себе си и любовта си на теб. Пред Бога. Пред небесните ангели. И пред всички вас. И обещавам. Да те закрилям. Почитам и уважавам. Както във време на здраве. Така и във време на болест. Както във време на имане. Така и във време на нямане. Както във време на радост. Така и във време на житейски бури. Докато сме живи на тази земя. Амин. Веси, чули го? Да му го напомнеш. Но сега и ти ще трябва да направи своето обещание, за да има и той какво да ти напомня. Аз весела. Вземам тебе, Костадин. За свой законен съпруг. И като се отделям от всеки друг. Обричам себе си и любовта си на теб. Пред Бога. Пред небесните ангели. И пред всички вас. И обещавам. Да се грижа за теб. Почитам и уважавам. Както във време на здраве. Така и във време на болест. Както във време на имане. Така и във време на нямане. Както във време на радост. Така и във време на житейски бури. Докато сме живи на тази земя. Амин. Разбрах обаче, че това не е всичко. Те имали още нещо да си кажат пред нас. Затова давам думата отново на младоженеца. Аз се давам на булката. Добре. Не търсих теб, но ти дойде, като вълна в любимото ми море. Дойде по откровение от Бога и всичко стана в миг за мен необикновено. Не търсих теб, но ти дойде. Вълнуващо, приятно, романтично. Започнахме с откровение, продължихме с убеждение. През трудности и рухвания устояхме на основа положена от Бога. И вече градим нашето семейство. Разгушвам се в твоите ръце, и се моля живота ни да е сплотен в единство, да живеем здрави и от Бога благословени, с обич, мъдрост и мир от Него, да се чувстваме истински обичани. Дойде в живота ми с усмивка и в онзи ден, когато ми благодари, разбрах, че искам да сме с теб едно. Да бъдеш точно ти избрание за мен, да бъдем здраво хванати ръка в ръка, докато сме живи с теб на тази земя. Обичам те. Прекрасно.
срещнахте, когато не те търсих. Забелязахте, след като те опознах. Видяхте отвътре, преди да те видя отвън. Преоткривам те всеки ден и съм изумен. Колко добрина и колко талант, колко красота и колко скромност Бог може да вложи в една крехка, но силна жена. Любих се безвъзвратно и непрестанно растящо. Да те обичам до последния си дъх, а и след това. Ще ти бъда верен, ще бъда нежен, ще съм до теб винаги, във време на благоденствие и във време на предизвикателства. Ще преодоляваме трудностите заедно, ще споделяме радостите заедно, ще пълна резервуара ти до преливане всеки ден. Да те подкрепям във всяко твое начинание. Ще бъда най-добрият ти, най-големият ти почитател и най-верният ти приятел. Аз съм като онзи търговец, който като открил най-скъпоценния бисер, продал всичко, което имал и го купил. За мен ти си безценна. Обичам те, Весенка. Много мило беше това. Приятели, вярвам, че всички пожелаваме най-хубавите неща, обаче нали знаете, че всичко е от Господа. Всички човешки думи не могат да изразят онова, което Господ може да даде. Затова ще ги поканя тук пред нас да коленичат. Искам да поканя отпред също още други двама служители. Искам да поканя пастир Иван Табаков да заповяда заедно с брат Валентин Радев, един от ръководителите на църквата в Елхово. Пастир Иван Табаков е от Подовенската църква, той ни е гостувал заедно със своята съпруга и ни е служил. Брат Ванева, брат Валева, заповядайте заедно да се помолим за тях. Ще помоля цялата църква, нека да се изправим. Ще протегнем нашите ръце на благословение и ще се помолим, защото Господ е този, който съчетава и слива и прави двамата в едно. Затова всички ние ще се помолим за това. Брат Валя, заповядай. Господи, сега сме застанали пред Тебе, заедно с това новосформирано семейство Божие. И ние знаем, че колкото и свидетели да има, най-големият свидетел си Ти. Затова това, което те обещаха един на друг, пред всички нас, преди всичко го обещаха пред Теб, Боче. И ние сега измолваме благословение от Теб за тях. Знаем, че когато Ти положиш своето благословение върху тях, никой не е в състояние да го отнеме. И ние като църква, като близки, като приятели, заедно се съгласяваме тази единица да бъде за пример. Тази единица да се формира, усъвършенства като една чиста перла, като един добре полиран диамант. Молим те, Боже, да бъдат за пример и за благословение. И това, което са го направили, да бъде наистина правилният избор от тяхното сърце, Боже, но да бъде прието от Тебе като вдъхновение, като благословение, като водителство. Ние ги благославяме и ги предоставим изцяло на Твоята благодат. Амин. Боже святи, заставаме пред Тебе и безкрайно Ти благодариме за Твоята безкрайна любов към нас, за Твоята милост, защото е вечна, и за верността Ти, защото е от род в род. И ние Те молиме, Господи, Твоята любов, Твоята вярност, Боже, и Твоята милост да се изливат в това семейство, Боже. Ние благославяме, Боже, днес Косио и Веси в Твоето име, защото знаем, че Твоето име е над всяко друго име. Ние Те молиме да ги опазваш и да ги съхраняваш на първо място в Тебе, Боже. И те винаги
да не гледат един срещу друг, но да гледат заедно към Тебе, Боже мой. Защото от Тебе, Господи, е милостта. От Тебе, Боже, е онази безкрайна любов. Затова аз те моля, Господи, тази сутрин да им помогнеш, Боже, в този обеден час, да им помогнеш, Татко Небесни, винаги да се обръщат към престола на благодатта Ти. Всеки ден, когато отворят очите си, да поглеждат към Тебе, Боже, и с дразновение да пристъпват към този престол на благодатта, чрез на когото имаме достъп, чрез името на Исус Христос, защото, Господи, оттам идва Твоята милост. Оттам, Господи, когато поглеждаме към Тебе, идва благодатта Ти, която ни помага за всяко време в нашия живот. Затова, Господи, този ден представяме веси и коси пред Тебе за благословение. Пред цялото небе, Боже, пред цялото воинство от ангели, пред Твоя престол, Господи. Боже, Татко Небесни, ние ги благославяме с Твоята воля за техния живот. Защото знаем, че каквото и да поискаме за тях, Боже, този ден ще бъде по-малко, отколкото Ти си приготвил. Защото вече казахме, Твоята милост е велика. В Твоите ръце ги поверяваме, защото там е най-сигурно, Господи. И никой не може да ги грабне от ръката Ти, защото никой не може да Ти каже защо правиш едно или друго. Защото си всемогъщия Бог, създател на видимото и невидимото. Пази ги и ги закриляй. В името на Спасителя Исус Христос. Алелуя. Алелуя. Амин. Господи, представяме ги на Твоята милост. Издигаме ги пред Тебе. До сега двама. От сега нататък едно. Само Твоята любов е тази, която може да ги сплоти толкова плътно, толкова близко, толкова неразделно, за да може наистина вече да няма аз, а да има ние. Да не мислят за своето си щастие, а да мислят за семейството си, за цялото. Боже, представяме Костадин и Весела пред Твоята милост, а Ти си този, който спояваш, сливаш в едно. Ти си третото въже, което ще ги съединява и ще държи здравата връзка. Дори тяхната любов да се пропуква някъде. Твоята любов, Господи, никога не се пропуква. Затова дръж ги обединени в Твоята любов и ги благослови в името на Господ Исус Христос. Амин. Може да се изправите. Някой да ми даде пръстените? Ах, знае, което е някой. Благодаря ти много, Ивко. Охо, как не излетяха до сега тия гълчета. Ще помоля да размените вашите венчални халки. Ще помоля първо младоженеца да сложи халката на ръката на своята невяста и булка. Ще помоля сега и Весела да сложиш пръстена на ръката на твоя съпруг. Всичко трябва да се документира. Мили приятели, скъпи брати и сестри, чрез властта, дадена ми от Господа, ги обявявам за законни съпруг и съпруга. Можеш да целунеш булката. Нека съм първия, който ви честити. Бог да ви благослови. Това, което ще направите сега, доколкото разбрах, е един символичен жест. Как два живота се приливат в един. Там отзад има две свещи. Може от тук. И ако това беше символичен жест, сега
ще направим едно нещо, което съвсем не е никак символично, а много истинско. Да приемете от Господната вечеря, от тялото и кръвта на нашия Господ и Спасител. И това да бъде първото ви действие като семейство. За да може живота ви да е в Исус. За онея, които са в Христос. Казва Словото за това. Вземи от тялото на Господа Исуса Христа. Вземи от тялото на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Вземи от кръвта на нашия Господ и Спасител Исус Христос, пролята невинна на Голгота за нас. Може да ги приемете. Благодаря. Може да седнете вашето място. Всички ние също можем да седнем. Съвсем не сме свършили, мили брати и сестри. Продължава най-доброто да предстои. Искам да поканя отпред брат Динко Влаев, бащата на Булката. Брат Динко, заповядай. Един микрофон отново. А, на вона, да, благодаря, благодаря. Заповядай. Искате ли малко да ви поразсмея? Малко весела част. Брат Янчо, прочете, и Господ каза, не е добре да човека да бъде сам, ще му направим помощник. Обаче в днескашното време, в днескашния малко бъркан свят, се получи така, че младоженеца получи не помощник, ами генерал. И то генерал, който не само да команда не семейството, ами да команда и всички наоколо. И че, брат Коста, малко има предвид тази работа. Сега, веселото си, весело, сериозно, сериозно. Аз имам 29 години. Повече от 40 години бях семейен и сега съм пак. Тая пандемия от COVID-а, Господ прибави моите жена и останах сам. И трябва да ви кажа, че моето наблюдение в църквата е, че ние много така неправилно виждане имаме за любовта. Обикновено мъжът си мисли, че като се ожени, ще гледа любимия там мач по телевизията, жена му ще бяга, ще носи пуканки, кока-кола, ще му пази комар да не го хапят. Жената пък си мисли, че ще стои на дивана, той ще готви, ще мие, ще къпи бебето. Аз на това не му викам любов. Мен Господ е научил на нещо друго. Не консумиращо любов, а даващо любов. Тъй, че ако искаш да получиш любов, първо дай. Ако си заполучи любов, първо дай. И ще прочета един стих от Словото Божие, което повече се отнася към църквата. Римляните 12 глава, 10 стих. Аз ще прочета този стих само, който да ползват младоженците. Изпреварвайте се да се отдавате един на друг почет. Изпреварвайте се един на друг да се отдавате почет. Брати и сестри, това е много сериозна работа, защото аз когато се оженях, жена си я приех с много голяма любов, носех я много години на ръце. С любов я носех на ръце, без да ми тежи. Мисля, че това е моето призвание. Докато почнем да се намесват някои умни хора. Приятели, родители, съседи. И аз бях нова вярата и допуснах много грешки. Разбрах го това нещо и 10 години, може би, преди да се заминеш жена при Господа, аз за нищо не правя забележка. Няма манджа, сготвя си ям. Чините не са умити тенджерата, умия тенджерата и чините, сготвя си ям. Никога не съм правил забележка. 10 години. Тъй, че използвайте даващото любов. Не консумиращото любов. Защото ние сме научени да консумираме.
Всичко е мое. Всички са длъжни да огарят на мене. Всички са длъжни да се образяват с мене. Аз ето ми на всички става слава. Прави. Защо? Кой си ти? Всичко във вас да става с много любов. Изпреварвайте се един на друг си отдавате и почет. Защото ти, когато показваш любов към нея, ти не оставаш празен. Тя ще запълни с нейната любов. И пак ще имате, и двамата ще имате любов. Много е трудно семейството. Да градиш семейството щастливо, никак не е лесно. Семейството се гради с много любов. Даваща любов, не консумираща. И търпение, и компромиси. Господ да го благослови. Брат Динко, не само не разсмя, но ви каза много важни неща. Бог да благослови брат Динко, да благославя и вас. Бих искал сега, както казах, имаме още двама служители между нас, да поканя първо брат Валю, един от пастрите, от ръководителите на църквата в Евангелската пресвятна църква в Елхово, брат Валю, брат Валентин Радев, заповядай. Здравейте на всички! Възлюбени от Господа, синове и дъщери, царски. Аз като вляза в някоя църква, обичам да казвам мир на този дом. Защото няма по-важно от Господния мир да бъде на това място. Освен всичко, съм съпричастен със щастието на тази прекрасна двойка. Аз се радвам, защото знам, че нашата църква се увеличава най-малко с един човек още, както и вашата. Нас всички, които сме тук, ни свързва една червена нишка на любовта. Всички знаем, от бите до откровение, Божието Слово говори за кръвта. Всички знаем за Едемската градина, за първата жертва, която е дадена поради грехът на Адам и Ева, който покри нашите грехове беззакония. Обаче знаем и за онази скъпа жертва на Голгота, която Христос направи за всички нас, давайки своята кръв, която не покри, а изчисти нашите грехове. И именно тази нишка ни държи всички заедно. И именно на базата на тази нишка се формира едно такова прекрасно семейство. И аз, понеже много думи чухме, прекрасни думи, Янчо каза невероятни неща от Божието Слово. Аз искам само да кажа, преди 3000 години цар Соломон написа една книга. Това е песен, която е над всички песни. Най-доброто от всички песни, които можете да чуете. Песен на песните. И в 8 глава, 7 стих, той записа следното. Много води не могат да угасят любовта. Нито реките могат да я потопят. Аз вярвам, че любовта, която е между тях, не е просто плод на емоции. Както каза Янчо, любовта е избор. Избор, който е съчетан от чувства и емоции. И аз вярвам и съм убеден, че на тази основа Христос, те ще градат своето семейство, своето настояще и своето бъдеще. Ние всички като едно семейство заедно можем да ги подкрепим, да се молим за тях, за тяхното благоденствие, за тяхното успяване. И аз, за да не бъда дълъг в това, което ще кажа, винаги казвам три принципа. Аз им ги казах миналия път, може би ще им дойде в повече да го чуят за втори път, но поне пред вас ще го кажа още веднъж, да ми е чиста съвестта, че си му казал. Има три принципа. Когато Бог създаде мъжът и жената, и той каза нещо много важно. Ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жена си и двамата ще станат една плът. И сега изброявам принципите. Първият принцип е оставяне. Оставяне на старата връзка. Всички имаме връзка със своите родители. Но от този момент натам се формира една нова връзка между тези двама млади. И това не значи, че трябва да изоставим своите родители, но това значи, че трябва акцента да падне върху нашата връзка.
новата връзка, която се формира. Вторият принцип е привързване. Това значи, до този момент ти си бил един, съобразявал се единствено със себе си. От тук натам има друг до теб, с когото започваш да се съобразяваш. Започваш да изчистваш всички онези неща, които са вредни за вашата връзка и започваш да се привързваш към своя партньор. Това е процес. И третия принцип, това е опознаване. Ще станат една плът. Опознаване. И опознаването трае цял живот, докато смъртта ги раздели. Аз вярвам, че тези принципи ще ги видим в техния живот. И ги благославяме заедно в името на Христос да бъдат за пример и за благословение на всички нас. Нека Бог да ги благослови. Благодаря ти много. Благодаря ти. Отново прекрасни думи чухте и добре, че се записват. Всичко може да си гледате после и да си припомните. Искам да поканя и брат Иван Табаков. Елхово е много близко до нас. Вие макар по километри да сте далеч, в сърцата не сте близко. Брат Ваню, заповядай. Благодаря, брат Янчо. Обещахме, че ще дойдем пак и изпълняваме обещанието си. Тук сме отново. Потвърдено. Така че се радваме да ви видим и изпращаме специални поздрави от нашата църква, църквата в Подуене. Аз нося една книга, която е за вас. Той всъщност е препис от една по-голяма книга. Брат Янчо спомена за любовта преди малко и не прочете цялата 13-та глава на Коринтяните. Аз ще си позволя да прочета няколко стиха от нея. Вярвам, че са познати дълбоко и за вас, както и за всеки един от нас. Но нека да си ги припомним. Ще си припомним именно каква е Божията любов към нас. Защото точно тази глава говори за Божията любов към нас и това, което Бог направи за нас чрез Исус Христос и както вече чухме пролятата кръв на Голгота. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Едни прекрасни думи от Божието Слово. И те са много важни и за семейният ни живот. И аз лично, когато сключих брак с моята съпруга, доста често си ги четях, за да знам каква е Божията любов към мен и каква трябва да бъде Божията любов към моята съпруга, т.е. моята любов към моята съпруга, защото Господ каза да обичаме съпругите си, както Христос обикна църквата. И тогава се замислих за някои неща. Не знам, кое е първото, което на вас ви направи впечатление, докато четях тази 13-та глава или тези стихове, от това любовта не е. Не, нещо докосна ли се до вас или вие днеска само слушате, но не чувате? Нещо, което, кое може би ви докосна? Може би небезобразничи или нещо друго? Нещо, което на вас ви направи впечатление? Никога не отпада. Феси ти? Не, а кое ти направи, кое нещо така докосна ли сърцето ти сега, докато го четях? Кое? Сега не. Аз ще ви кажа кое на мен ми докосна сърцето преди време. Едно нещо, ако можете го запомнете само него, от не. Любовта не търси своето. Това мисля, че е един от големите ключове за успешен семейен живот. И знаете ли, моята съпруга обича много да ходи на море. Знаете ли аз къде обичам да ходя повече? На планина. А знаете ли къде ходим повече? На море. Това значи любовта ли търси своето. Прекарваш повече време на морето, но знаете ли, ефекта след това е, че все пак ходиш и на планина. Защото когато другият види в тебе, че ти наистина си готов да не търсиш своето, той е готов същото да направи и той. Затова има един прекрасен стих, който казва: това, което искаш да правят хората на тебе, това прави и ти на тях. Обаче аз отварям винаги една скоба и казвам, това не значи, че другият ще прави същото. Но ти продължавай да правиш това,
което искаш другите да правят на тебе. Бъдете благословени, обичаме ви и наистина се радваме, че можем да бъдем част от това тържество. Брат Янчо, заповядай. После ще ви дам подарък. Много благодаря. Много благодаря, брат Ваньо. Брат Ваньо, много ви благодарим за вашето приветствие също. Сега имаме нещо важно да довършим. Както казах, всичко трябва да се запечата, всичко трябва да се подпише. Затова искам да ви поканя тук да подпишете вашето венчално свидетелство. Първо искам да поканя Булката. Благодаря ти, Весе. Сега искам да поканя младоженеца да стори същото. Косио, заповядай. Време е другите важни хора на този ден да се намесят и те и да поставят своя подпис под венчалното църковно свидетелство. Ще помоля комата да заповяда, после и кума. Заповядай. Куме, днеска ти е ред. Така ли беше? Чакайте да не вляза и аз снимката. И да е всичко както трябва. Ще сложа и аз своя подпис под... И мен ли ще ме снимате? Под венчалното свидетелство. Така, венчалното свидетелство. Заедно с техните брачни обещания и една скромна сума от името на цялата църква. Аз ще връча на вас, за да имате спомен от този ден и от тази дата. Връчваме на Весе, на теб и ви казвам отново, честито. Бог да ви благослови, ако искаш. Може да вземете вашето място отново, да не ви държим прави, а хвалението ще ги поздрави с една песен. Заповядайте. И ние хвалението искаме да поздравим младото семейство с една песен. Тази песен е любима на Веси. И тя се казва «Днес при кръста идвам аз». С пожелание, където и да ходите, където и да се намирате, каквото и да правите, винаги да се стремите да се приближавате към кръста. И Бог да бъде център на живота ви. Бог да ви благославя. За моя път
след всички грешки, пак ме обичаш със святостта. Нашето хваление, Весе, че също си част от това, част от групата, която служи на проектора, на камерата, така че това е поздрав за теб и младоженеца. Айде покрай тебе този път и той да намаже. Сега, мили брати и сестри, ще хвалим Господа с една последна песен.
По времето на тази песен ще дадем възможност младоженците да излязат навън, за да можем, когато излизаме ние, да ги поздравим. Нека хвалим Господа с тази песен. Казва тази песен. Мили брати и сестри, ще завършим това наше богослужение с една последна молитва. Аз използвам възможността, че между нас е един друг гост, брат Кирчо Матанов, брат Кирил Матанов. Ще помоля, чека се изправим и ще помоля него да завърши с тази последна молитва. Свети Господи, наистина ти благодарим за това, че можахме да присъстваме на това тържество. Но преди всичко ти благодарим, че ти беше тук. Алелуя. Защото Божи святи наистина, там където са събрани двама и трима и ти си между тях. И аз вярвам, че ти видя, Господи, всичко, което направихме в Твоето име. И отново те молим, Твоята благодат, Твоето благословение да бъде върху това семейство. Алелуя. И всичко това, което чуха, и това, което ние чухме, да бъде приложено на практика в живота им. Но нека Твоята благодат наистина никога да не липсва в живота, както на тях, така и на тази църква, така и на всички, които вярваме в Твоето име. Прославяме Те и Ти благодарим за всичко, Господи. В Твоите ръце се оставяме. Амин. Амин.